Намасте, здравейте! Аз съм Алекс и съм йога преподавател и основател на Амала йога. Съвсем спонтанно записвам това видео, защото искам да си поговорим за това какво и кога да ядем преди и след нашата йога практика. Аз преди малко приключих своята йога практика. Разбира се, не бях яла. Изпих една вода с супена лъжица, накиснати семена от чия, лимон и мед. Това беше моята закуска преди да направя своята йога практика, тъй като днес е неделя, знаете, денят на слънцето. Направих 24 поздрава към слънцето, което е така едно доста зареждащо начало на деня. И докато си пия смутито с портокал, грейпфрут и лимон, реших да ви дам само някои насоки по отношение на това какво и кога да ядем. Между другото, това видео и темата се породи от запитванията на моите ученици и мои последователи. Все по-често ми се задава въпроса колко време преди йога практиката ни е добре да се храним, какво да хапваме, колко време след йога практиката. Между другото, написала съм и една статия, в която съм дала много по-подробно описание, но за хората, които се интересуват от йога, смятам, че това видео ще е полезно. Така, да обобщим. По принцип, хубаво е да се практикува сутрин рано, непосредствено след като станем. Пиеме една чаша топла вода с лимон или както аз го правя с чия семената. Изчаквам 15 минути и правя своята йога практика. Но знаете, че в забързаното ни ежедневие хората все по-често нямат време да отделят такова време рано сутрин. Ангажирани са с приготвяне на закуски, подготвяне на децата за училище и така нататък. Аз съм минала през това. Но въпреки това, аз продължение на 3 години практикувах йога от вкъщи всеки ден, сутрин по 1 час, ставах в 5:30 и приключвах в 6:30 и след това се изкъпвах, закусвах и отивах да работя в банката. Това беше мой начин на живот и искам да ви кажа, чувствах се уникално, като междувременно приготвях сандвичи и закуски за децата. Сега, разбира се, те са големи, имам много повече време и се грижа за себе си. И така, но да пристъпим към темата. Значи, по принцип е добре, нагледно храненето преди нашата йога практика изглежда последният начин. Ако сме се хранили много обилно с по-тежка храна, е добре да практикуваме 3 или 4 часа след като сме се нахранили обилно. Аз дори го правя, като горе-долу за себе си давам 5 часа, защото въобще не се чувствам добре, ако съм се нахранила така сериозно на обяд. Ако практиката ми е в 5 часа, гледам да обядвам в 12 и тогава се чувствам много добре, като междувременно не съм яла абсолютно нищо. Пила съм само едно следобедно кафе, примерно. Давам пример как действам аз. После, ако сте се хранили леко, може да започнете практиката си 1 или 2 часа след хранене. Ако сте пили сок или смути, или сте хапвали някакви пресни плодове, може да отделите, да дадете на себе си между 30 и 45 минути и препоръчително е да се практикува йога 15 минути след като сте пили вода. Така, какво да ядем? Хубаво е да ядем балансирано, да включим протеини, въглехидрати и мазнини.
Сънят е много важен, за да се чувстваме добре. Също така, след йога. Значи тук говорихме преди йога. След йога е добре да изчакаме поне половин час. Аз изчаквам до един час, защото наистина аз просто нямам нужда да ям. Моето тяло не иска да се храни между половин и един час след йога. Но пия вода. По отношение на водата, аз имам един такъв... То не е проблем, но нещо върху което работя, тъй като докато водя йога, аз много говоря и на мен ми пресъхва устата, не е хубаво да се пие вода по време на йога практика. Абсолютно специалистите казват, че не е окей. Но аз винаги имам едно шишенце с вода и ако наистина ми пресъхна устата, просто една малка глътчица вода, може би за 60 минути до 2 глътки вода употребявам. Не се наливам с вода, разбира се, както нали, хората, които тренират интензивно го правят. И така, хубаво е да ядем лека храна, богата на протеини след йога практиката си вечер. Може да хапнем банан, може да хапнем, примерно, яйца с някаква салата сезонна. Сега зимата е много добре, още не е настъпила, но сме късна есен в вата сезона. Е хубаво да ядем кореноплодни зеленчуци, картофи, моркови, сладки картофи. Просто кореноплодните са много подходящи за зимата. Киноа може да си правим, салата с киноа. Така, има доста варианти, но трябва да се наблегне и на протеините. Общо взето това е, не се сещам за нещо друго. Прочетете статията, която написах, там съм дала и някои по-така... повече подробности и идеи, какво може да си хапвате. И така, аз ви желая един прекрасен неделен ден, тъй като, както казах, е денят на слънцето. Нека да е слънчев, нека да е топъл, нека да е уютен. Днес е също така денят на християнското семейство. Желая ви да бъдете здрави, щастливи и обичани. Благодаря ви, че сме заедно и до скоро! Намасте и благодаря!